И като влезна, предния път видео да взем телефона вече кога беше, само влизам тук и някакъв само тук ми излиза и почва някакъв 5 годишни, не знам колко години е, не го знам. Той някакво апа и от деме до тук горе-долу. И почва, ама ти пуска, майки ти знам какво да пащат. Викам, Да, знам, аз съм прашена. Да, ама не знаеш кога се зайда България. Ами 1700 и... 1762 година, брател. Така си мисля аз. Чуто... Как го чух да вика, мамо! На 13 става с него. Няма коментирам, тук ще сте супер потресени, приятно гледане. Здрасти, брат. Какво правиш тук, бе? Тренирам, бе. Виж, Що, бе, брат? Някакъв проблем ли има? Ама вашите знаят ли сте в този сайт, а? Какво, бе? Вашите знаят ли? Някакъв проблем ли има, бе, брат? Знаят ли вашите тук, а? Ти знаеш, че жена майка ти се бе там, не знам. Ти знаеш? Беса там не знаеш. Къде е там? Виж какъв е прост. Прост, ама прост. Ще влизам в ерата. Сега е глупости. Салам алейкум. Салам алейкум. Алейкум салам. Ти си, какво става тук, бе? Няма да го правя. Какво правиш тук? Търси си някой. Търсиш си някой в болните, бе. Да си говориш, защото ми е скучно. Ще говориш от къде сте? От София. От София? Кой е навод? Нека Чакай. 015. Бръх, не. 014. Не. Значи 010. Да. Третия път. Не знаеш. Не знам. Късмет. Няма ли гачета? Нямам. Ама не си имала ли в момента няма? Ние сказахме вчера. Аз казах, че вчера търсиш нов вълк. Да. Ама тук ли го намери пак? Не. Къде го намери? На центъра. На центъра. И що скъса? Какво стана? Изневидиш, да? Не, просто не ми не хареса. Как така не ти хареса? Как ще хареса? Какво ти хареса? Момчето беше соп. Със сопа ги ли тръгна, бе? Да. И не го Що? Не го успа, да. Ама... Колко време ходите? От един ден. Един ден? Да. Един ден ще ходите? Да. Чакам, а нещо ви сръгнаме, миналия ден, вчера се скъпваме, днес е такова. Да. Как е това? А преди да това е много друго, не? Не. Значи първата ти връзка един ден. Ще добре. Запомняш го. Запомняш го. Да. Хубаво, добре, Ай. Коста, Джамал. Нищо. Добре ли е работата? Каква е тази котка отзади, брат? Котка, бе? Това е възглавницата. Между другото за малко се вързах, че е истинска котка. То мязва не е истинско, ама... Ама не е... Имаш ли котка или не? Имам, да. Имаш ли, бе? Къде е? Къщи отвънка, ама тя е много студено и не може да влезе. Тя е отвънка, студено и не може да влезе. Не, аз не мога да излезам, защото ми е много студено и тя е вънка. Не, майната и нека вънка да замръзва. Брат, сега така, бе, трябва малко повече да се грижиш. Той не се грижим, ама баща ми не даде да насаме вътре, защото прави всичко в кал пода. В кал? Да, тя ходи в локви, в кал, в пръст, става е кална, мръсна. Ама тя е на двор някакъв. Тя си е наша, ама
ходи навсякъде и затова. Еми, какво да прави кото сега? Кажи сега, ти какво правиш тук? Тук се забавлявам с хората, тук говоря с хората, търся културни хора като тебе, ама са рядкост вече. Така е. Иначе какво викаш? Псуват тук сигурно. То да, само псуване. Стига, бият ли те? Не ме бият, просто се правят на Правят се тия, които не са. Да, на генгста се правят, на генгста. Те са някакви мишоци, нали? Да, и къде за... предния път видео да ми телефона вече кога беше, само влизам тук и някакъв само тук ми излиза и почва някакъв 5 годишни, не знам на колко години, не го знам. Той някакво апа е от деме до тук горе-долу. И почва, ама ти пуска, майка ти знам си какво на бащата. Викам, Стига глупости. Защо не го нареди, бе? Аз го наредих, оня той прави. Ти го наредиш, той се пази. Да. Ще го направих ето и на камерата и оня, Аре, бе. Да. Вай. Как го чух да вика, мамо! Ма така вика човек, така цяло се буди. Тя майка му дойде ли? Не. И тя се оплаши. Не, тя някаква работа сигурно. Ама ако беше дошла, какво правим? Щеш ли да И забавим? да беше дошла, тя са приложение, няма какво ми да правят. Ако те намерят. Ма намерят. Па намерят баща ми е тук и ще ги изпърка. Така, ти си имаш план Б, значи. Не, той баща ми не пуска никой вкъщи, ако не е познат. Не, тук. Така трябва. Кажи сега, ти приятелка нещо имаш? По принцип имах, ама се разделихме преди много време. Колко време? Вече мина 1-2 месеца една. Що? Какво направи? Изневерите, нали? Те момичета са такива, май. Не, аз не съм изневерил, тя така реши. Ма ти момиче ли? Аз казах, че момичета са такива. Те са такива, ама... Аз ти говоря, че тя така реши, да ме паяса е така. Колко време ходихте? Година-две. Година-две и просто е така, айде, чао, че вика. Тя се е намерила някой батко с БМВ, май, Не, тя е такава, Аз съм от село и съм селско тяло и тя така. Ние сме по-така, не сме генгстършите тук, Рима, бе, нали? Да. От кое село си? От кое село си? От цяла пица ти. От къде? От цяла пица. Цяла пица? Не. Близо е до... Стамбулийски, дето е селото до Стамбулийски. Целопица. Не, просто не мога да го. Кажи го пак. Цяла пица. Не цяла пица. Цяла пица. Не цяла, цяла. Цяла, да. Цяла пица. Какво е това име, брат? Ти лут ли си? Така се казва селото. И къде учиш, бе? Там има ли даскал? Тук ли? Да. Има, ама е такова. Има, ама е основно. Аз го завърших вече и съм в Пловдив. Сега си от Пловдив? 9 клас. Ко пиеш, бе? Бира. Бира? Да. Как ще пиеш бира, пък си 9 клас, бе, брат? Стига аз това не съм напивам. Просто така просто пивам 2-3 глътки, аз съм бе, човек. Аз те пия толкова. Ама вашите знаят ли? Знаят. Нямат проблем. Не те. Ма не, то не е нещо да се напият. То е просто една чаша е така за някакъв повод и до там. И днеска какъв е повода? Отбора днес се завърши сезона и затова. Моя тук селския отбор спечелиха сезона и затова.
Здравей. Ти не си ли на 10? На 11, айде. И половина. На колко си? Тридесет и три. 18. 13. И какво правиш тук? Ало? Чуваме ли се? Имаме ли връзка с теб сега? Брат, ти лъте се. Какво аз да не разбирам? Това, че ми прави манячка с ръцете. Еми, какво да правиш? Ти лъте се, какво беше това е? Салам алейкум. Алейкум салам. Салам. Алейкум бе. Шпеков. Шпеков салам. Най-доброто. Брат, искам нещо на Линкин Парк. Давай. Чакам. Давай, тук те гледат 4000 човека. Ето. 4000 човека те гледат, давай. Това нали Линкин Парк е? Добре, слушай сега. Нещо на меди можеш ли да свириш? На кого можеш? Металика, знаеш, кой искам да ми дадеш нещо, което мислиш, че е едно от най-доброто. Искам нещо, което мислиш, че е едно от най-доброто. Давай. Това да не е картофа. Няма малко, няма. На колко се? Малко е добър. Да, добре. Браво. Изгърмяха ми ушите. Какво е това? Какво е това нещо, брат? Дай си, бе. Какво е това нещо, брат? Какво си, брат? Майкъл да е, бе. Брат, Роксана, ти не виждаш ли? Еля, няма да съм магаре. Я спънем. Не. Аре, мога да се спънем, брат. За кога я сваляваме, брат? Не да свалям, да станеш. Да стана? Да. Ето станахла.
Ама я... Яна, ще се служи камерата малко по-далеч и танцуй нещо. Да, Абе, Яна! Аре, бе, ти си на стрим. Дай, бе. Ти си на стрим, бе. Абе, не съм на стрим, бе. Не дай, бе. Не съм на стрим, бе. Като те гледам как си дърпаш на аргиленцето. Наргилет, ти не пуши наргилет? Пуша, бе. Виж, брат. Тогава. Добре, айде напред малко шоу, брат. Виж, Няма танцува, бе. 4000 човека гледа. Как, бе? Толкова се, брат, айде направи нещо по стрима. Да, бе, ти лут ли си, бе? Айде, пони. Не, бе. Мисля, брат, никой няма да поставя, брат. Да, бе. Брат, ти си на стрим, бе, лут. И какво е, брат? Гледай си работата, бе. Добре, човек, добре. Я ти стани да танцуваш. Брат, оставя да танцуваш, аз стана да танцувам. Първо искам да видя тебе да видим дали ще танцуваш тогава. Ще танцувам, бе, брат. Добре, искам да направиш шпагат да видим кой ще стане. Аз съм мога да танцувам. Ако ме интересува. Аре, брат, Направи шпагат тогава. не мога. Можеш. Не мога. Ще се опиташ да направиш. Не мога, айде че какво е сега да. Направи шпагат и ще стана да танцуваме. Аре, искам това нещо. Казвам ти направи шпагат тогава. Вижда, че аз ако имам сега маска, не искам да правя така. Направи един шпагат и тогава ще стана. Бари Бога, бре. Опитай се. Не мога. Стани сега оттам, от ония шибан стол. Отвори се като не знам си какво и виж как ще умреш. Ще умра, да. Мен ко ме интересува това. Хубаво, да, напълно. Не, ай бай. Виж кое. Искаш да му се клатиш към бето? Еха. Какво става? Нищо. При тебе? Добре, а ти си много позната. Тата може да е позната. Тя е живела 13 години в България. 13 чича на колко е? 15. И какво значи 2 години... Къде е била България, може да не е познат. Откъде се? Аз знам откъде сте. Къде? Германия. Да. Сега да. От Германия си, нали? От Германия. И как е там? Добре ли? Да. Не е по-добре от България. Вече започва се разумява. По-добре или не е по-добре? Ама чакай, ти на колко години си? Защо пушиш, бе? Аз съм на 15. И пушиш? Да. Кога пропуши? На 13. На 13? На 13? Искам да ми кажеш сега, как взе това да почнеш да пушиш? Просто родителите ми започнаха, значи те пушат и тогава, нали... И тогава някак си ти започваш да пушиш. А ти била почна да пушиш, бе. Как така, Как така, бе? Не, защото... Просто имаш... Не знам... Ама ваши не знаят, нали? Баща ми знае. Да, знае. Айде, като си истината са. Pinky promise! И той напомни, не? А ти имаш ли знап? Какво? Напомнение. На него му е сета, защото аз пуша с него, пия с него. Имам едно питане аз. Питане? Питай, айде. Цъкаш ли нещо? Дали търся нещо? Не, дали цъкаш нещо? Дали цъкам? Да, 5M или SLS, Fortnite, всичко. Що не играеш в Fortnite, да имаш ли снап? Трябва да имаш снап. По принцип имам снап, да. Ако искаш някой ден да цъкаме. Fortnite ли? Да. Ама аз съм много слаб, брат. И аз съм слаб. Аз играл от 3 години, май.
Слушай сега, вие приятели гаджета нямате ли? Не, нямаме. Ти така оказа, ти се замисли обаче. Или да... Имахме! Не, ние скъса с нея, моя направи онова нещо с друга и аз скъсах с него. Онова нещо с друга да направи, бе. А? Стига, И ти не му прости. Че има голяма сестра и с голямата сестра някак си... Ама чакай, ти на колко си? Аз ли? Ча. Да. Аз ти казах 15. Ние двете сме на 15. Вие са 15, а малкия на колко е? 13. На 13. Добре, виж сега. Що скъсахте спред? Добре, разбрахме, че. А тя... Ами при мен беше така, той беше при мен, но той просто скъса, защото живееме 3 часа от 400 км разлика. Да. И какво? Ами не знам, той просто 2 месеца и 9 дни издържахме така. Той идваше също при мен, но тогава... 9 дни ти връчи дните. Да. Аз им питане. Какъв ти е снапа? Какво? Какъв ти е снапа? Чакай. Еми дай вето. Не моля се, не знам се. Не се трябва да. Малък ще играем Форте. Да, ще играем. Добре, такова. колко време ходиш? Колко време ходиш? Кой имаш Кой имаш по-дълга връзка? Аз. Колко време? 2 месеца и 9 дни. Но най-дългата ми е 2 години и половина. Чакай. Малко Значи, вие сте скъсали преди 2 месеца и 9 дена и ходиш 2 2 месеца и 9 дена. Да. Не. Значи, Последно. така преди 2 седми. Не са 2. Ще ми кажеш снапа. Чакай, сега ще ти кажа. Скъсахме преди 7 дни, значи почти една седмица. Една. Аз казах преди 7 дни. Той скъса с теб. Ама вие виждали ли сте? Да, излизали сме. Колко пъти? Ами, той спа при мен и... Ама спа с теб. Не, той спа при мен, значи... Ага. Не знам, няколко пъти сме излизали, също сме били вече заедно на... такова на парти от фамилията ми и танцувахме там насам. Колко време ходиш? Ама чакай, ти си имал връзка 2 години каза. Да, 2 години и половина съм имала връзка. Сега тук не може да ми кажеш, че се спала с него. Ама чакай, тя си била 2 години с него. Това означава, че си била на 13. На 13 си спала с него. Не си добре, де. Ти колко време ходиш за бившия? 1 месец. Не, повече 1 месец. Месец и 3 седмици. Месец и 3 седмици. И той реши да се издивили. Питай го! Нещо ли ти хареса? Нещо ли не му хареса? Приятеля на другата ми братовчетка, защото те двамата са приятели, ми каза, че той е таковал. Ама нещо... Той нещо не му хареса. На него нещо не му хареса. Връзката или как? Да не го знам. Ама ревали много. Древеше ми. А ти ревали? О, тя рева. Тя рева много. Аз ревах много. Тя използва цялата кухненска хартия. Да. Ти се не трябва, че покажи сега, че почваш такива връзки. Да, ама него най-много си го обича. Аз си питам. А защото, чакай, ще питаш, ама чак само да те питам. Защо скъсах с това от 2 години? Аз късах с него, защото... Ами не знам, просто вече нямах чувства. Ама иначе рева. Не за него, той да си гледа работата, ама за този къдет бех 2 седмици и 9 дни. 2 месеца и 9 дни. За него ревах. Защо рева за него? Защото много го обичам.
Обичаш, още го обичаш. О, да. Но имам вече Ще много му кажа. гадже. Пак Сега имаш ден. Тя същата вечер си го хвана. Да, същата вечер скъсахме ръба и след това веднага си имах ново гадже. Аз ти казвам, пак те не са нормални. Ама аз имам много момчета, където ме харесват, значи. И викаш, ай. Кой дой? Еми да. Аз съм. Добре, питай. Добре, питай малко. Ти знапа. Аз го написах. Къде? Ето го. Някой от вас цъка да събем. Аз. Цъкаш 5M? Да. Какво е това? Кажи им кой Кажи им кой е това. Нали цъкаш? Едвам те. Не, кажи им кой е 5M. Мога да играеш онлайн. Какво да играеш? Онлайн. Онлайн е... Знаеш какво е РП? Ама какво играеш? Чакай, покажи Аз му играя снимката GTA. от волейболиста. Дали той ще го хареса. Ама тя на телефона. Майка ти. Изкара си го от твоя телефон. Еднах се. Май ти е прав. Видях. Ама виж, ако цъкаш 5M, аз съм. Може да цъкаш по себе. Добре. Може. Чакай, да ще го напиша. Какво да ви кажа? Какво да ви кажа? Учите ли? Какво прави? Аз уча. Някои от тях двете май не учат. Ама той... Кой не учи? Кой ни учи? Аз. Не аз. Не аз, чекай. Те брат, двете. Не моля ти сега, аз имам добри оценки. Тя има добри оценки. Тя е малко. И аз имам добри оценки. Да, виждам. По математика колко има? Мамо, стара, уникален въпрос. Аз имам... Германия сме... Айде ще ти го кажа по български начин. Аз имам шестица. Така, то отлично. Вие шестици ли? Вие шестици ли? Шестица на немски. Аз Ти утлес на 13. Тайсва, я кажи колко време си с мимето. Чакай, август, септември, Коста! 4 бе. Коста, дядя. Добре. Какво правиш? Наргиле ли пушиш? Ако правиш, който и Наргиле, браво, сега аз пуша пък. Ти наргиле се го пушля. Моля? Наргилета ли пушля? Аз ки радвам, мога пуша, приятел. Що? Мога, е. Да. Къде се? Пловдив. Има нещо интересно. Да кажа, приятел, в Пловдив всеки ден панаири, всеки ден люки, само пари да имаш. Не знаеш, първо почваш София, Пловдив, Варна и тогава си за Русе. Ще на четвърто място, разбираш ли? Варна не, Бургас по-скоро. Моля? Варна не викам, Бургас по-скоро. Сега Варна, Бургас, там не знаеш, не знаеш какво приятел. Обаче Пловдив си на второ място. Пловдив е на второ място? Не. Кога е Пуста България, знаеш? Моля? България кога е Пуста, знаеш ли? Нещо прекъсваш. Кога е създадена България? На Хана спорух времето е, човек. Ама в коя година? Коя година е обесен Васил Левски? Не знаеш, да? Значи мога да ти кажа, човек, значи 1876 година е обесен Васил Иванов Кунчев. Така, в Хана спорух първото знаме. Знаеш кое беше? Знаеш кое е първото знаме на България? Не знам. Една така плоска опашка е, приятел. Ама, добре. Кога е създадена нашата България? Една така, кога е създадена България? Да. Като я ми кажи първата столица, коя е, бе? На България. През Хана спорух на времето. Я ми кажи, коя е първата столица на
Коя е първата столица в България? Не знам. Не знам. Коя е? Не. Коя е? Коя е? Знаеш? Плиска, бе. Знаеш ли? Да, знам. Аз за тъпта ще знам. Да. Да. Да, Ама добре. не знаеш Ама коя не е знаеш създадена коя е България. създадена България. Ами 1762 година, брател. Така си мисля аз. Чуто... Много Много си даде. Да, брат. 681 година. И я би кажи на Христо Ботев трите имена. Трите Трите имена, аз сега ще ме питаш за различен. Ти само Тули знаеш, бе. Само знаеш... И друго... Ти не Само... Ама ти не знаеш коя е създадена България, бе. Как може такова нещо? Я би кажи Златния век, коя година е, бе? Да, гледайте, Всичко се продава. Вие продавате ли са? А? 10 Вие продавате ли са? Що? Вие кой набор сте? 0,15? Аз тя 05. Как? 0,4? Да. Тя 0,5. Книжки имате ли шофьорски? Да. Как? Имаме. Аре, бе. Да. Какви коли карате? Аз карам Opel Astra. Toyota Corolla. Королата е по-добра. Браво. Знам, ама с много съжалявам. Ко набра сега? Не, Виж сега, ще бачкаш, ще вземеш едно BMW и си готова. но BMW-то зимата няма кой да го обута. Съжалявам. Ти луда ли си? Не. Ти луда. Ти искаш нещо да кажеш за BMW-то ли? Да. Казваш нещо за BMW-то и носиш синя тениска. Или буза или Да. какво е. А? Ми желая с Левски до края. Знаете, добре, левскари сте, добре. Левскари. Левскарки, момичета сме. Левскарки, знам ли какво се крие отдолу, аз пък много не знам. Моля се, това Да го покажа ли? само за мене. Да го покажа ли? Да го покажа ли? Не, да го показваш, да го показваш. Кажете ми как стоят нещата с гаджетата. Ало, не питай. Що? Ще го къса, ще го очука, ще го петепа, ще го подам някаква циганка. Да но, циганка ма не. ли? За какви пари? Аз мога да го купя, аз съм циганин. И 5 стотинки на стола. И 5 стотинки. За 4 ще го дадеш ли? Давам ти го. Защо е? При мен положението е топ. Характеристики 0,4, овен, казва се Мартин, учи медицина, ще опая зъбите. Кой набор е? 0,4. Да, може да учи. Бъдеш за пека, ще опая зъбите. Значи не го оставиш, защото ще вади кинта. Нека да си прави глупости, да ма ти дава пари поне. То не се знае ли ще стане да ти кажа честно, ама айде сега, за 4 стотинки ти го давам. Добре. Почти лека. Добре. Имаме ли сделка? Имаме. При тебе я обясни сега. Да, айде. Мати да подаде. Един проблем по-малко. Моя приятел е топ, така че аз не. Моя соп. Колко време ходите? Вие, колко време ходите с вашите приятели, с вашите гадженци? От септември сме заедно. Да, края на септември. 3 месеца. Да. А ти? Година и 2 месеца. Година и 2 месеца, викаш топ, никога не са карали всичко по... Караме се, ама си решим, аз се оправяме се. С моя тя ще се видим този уикенд, ама всеки път измисля някакво оправдание. Този път оправданието беше, че ще кара майка му на заболека в минерални бани. И какво е? Не може да отдели един час да се видите. Не, аз това запитам. Има нещо според мен. Значи, Не е на добре работа. Да, виж сега каква е ситуацията. Неделята и понеделника, тези където идват, не би трябвало да има никакви ангажименти. За една вече за 50 лева му пренощува тук и се видим за 2 дена. Ама той няма 50 лева, чакай, той може да няма 50 лева. Има... Праща ми видео как има така бои пари. Два бо... Няма 50 лева за мен, аз ще му обичаш, моля ти се. Да, тук вече има нещо. Добре, ти не се ли замисляш, че може би наистина има нещо? Той да има такво. Не бе са втори като си. Ще го зареже, почне няма видео. Ама защо чакаш да видиш, вместо да си провериш съмненията, примерно? Как да ги проверя? Ме така че да вторник. Добре, тя мога ги провери тази седмица, ще видим.
Виж, знаеш какво му е направи, че? Може да й загатнеш на нея, да й кажеш да се направи, че уж го харесва. Няма как. Няма как. Нейният приятел и то моят приятел са най-добри приятели. Ама ви за драмата, кой пука сега няма как има как. Тя с хубава връзка си няма как да стане сега. Няма да разваля. Да намесва. Ама виж, ти примерно, виж ще му кажете на твоя приятел, че ще го пранкнете, примерно само да види дали е лоялен. Иначе и без да правиш, аз пак ще разбера, ако има нещо така. Да, тя ще разбере. Как ще разбереш? Излизаме в една компания. Трябва му виж телефона. Няма Трябва да. Виж му телефона. Виж от телефона, да. И ако има нещо, какво ще направиш? Тази съм мисля на нова година, като се напие. Да. Това първо нещо, което ще направя. И ако таковаш, и ако има нещо на телефона, какво правиш? Веднага скриншотвам си го пращам на мен Абе, и ти го пращам. по-дълги ногти, той не си направи. Си направя. Ти може да убиеш някой с тези ногти. Ми да. Примерно нейния приятел. Да. Това ги направила. Знаеш колко е лесно? Фащам ми палеца и почвам. Пам! Палеца ли е най-силен? И пукам топките. Палеца е най-силен, да. Добре, момичета. Една така, че ходи година и 2 месеца, другата 3 месеца горе-долу. А преди това ли са ви най-дългите връзки? Това ми е първата връзка. Първа беше 0,5. Да. И това ти е първата връзка. Аз съм имала други връзки, едната беше 6 месеца, другата беше 9 месеца. На колко години беше на първата ти връзка? Първата ми бях на 13. Това колко месеца беше връзката? 6. На 13 имаш 6 месеца връзка. Ама сериозна ли беше? Да. И що скъсахте? Ами, защото почна да ми забранява да не излизам и така нататък. Ама той те заряза или ти го заряза? А теб никой не те е зарязал, само ти ги зарязваш. Да. И после ревеш. Или не ревеш? Не ти пука. Ми няма смисъл да рева. Смисъл. Ето, принцип няма, ама малко се поплашкаш сега, няма как. Тъпо ми, ама няма тръгна да рева. То за какво да реве? Вие на 13, първа връзка 6 месеца. И вика, сериозна беше. Тоест тогава, с две думи, тогава ти било и сефтето. Да. 13. Това кой клас е? Това е 7-ми клас. Да. И сега къде учите ли висше образование? Да. София, технически участък. Мелото, Пловдив, дентална. Значи ти си го фанала там при твоите Да. колеги за болекара. И ти това сигурно и ти си го фанала в университета. Не, той е втори курс, аз съм първи. И общо взето тя се хвана с нейния. И като цяло той слуша като тето колело и накрая тя предложи мен и ма хареси и оттам тръгнаха нещата. Той просто код дойде. Да, той го направих на базика, но стана сериозно, обаче сега като гледам май съм сингъл скоро. Бай сингъл and ready to be. Хубаво момичета, добре, приятно ми беше. И на мене. Чао, чао. Ма изобщо ми беше приятно, кома нещо, тя на 13 години.